Ето го сладоледа в такава изолираща чанта. По принцип, много от нещата, които се поръчват онлайн, са опаковани в доста пластмаса и затова не си поръчвам толкова често и не е толкова хубаво. Но в днешно време все повече и повече са направени от хартия. Също и затова си взех този сладолед. Тук вътре има парче лед. За да опази сладоледа студен. Вуаля. Този е с пуканки, а този е с шоколад. И много са яки опаковките. И всъщност опаковката не е направена от пластмаса. Това нещо е направено от оризова хартия. Тоест, след като приключиш да си ядеш сладоледа, може да изядеш и опаковката. Което е много готино. Супер вкусно е. Има вкусна точно на карамелени пуканки. Сега ще се опитам да изям опаковка. Наистина се яде. Много яко. Опаковката има вкус на ориз. Просто има вкус на оризовки. Ето как се ми нарафала. Между другото е много вкусно двете заедно. Не знам, някакси пуканките, карамелните пуканки и сладолед. Вкуса заедно с вкуса на оризовата чаша. Много вкусно. Допада си. Толкова забавно за първи път, като го видях, не може да повярвам. Така че това е, препоръчвам си, вземете този сладолед и да го опитате. Чао!